Моята уста ще ви пее. Щом нахълтат у дома апаши, моя вид до смърт ще ги уплаши. Ей, какво? Излизай, бе! Още малко ще остана Да се серякат за двама. Покажи ми, че можеш, покажи го на мен. Аре, стига на фекална тема. Поредния работен ден ще трябва някак си да се изтика. Ти що не работиш, бе? Ма не ви видях, че идвате. Бау, виж такъв си кавал, багажът ти е сливенския кашкавал. Надали. Няма книга без послание, но има без корица. Търся се в твоите мисли. Крещиш ли, когато ме няма до теб? Спиш ли? Весело посрещане на празниците, бъдете умни, бъдете красиви и най-важното, бъдете здрави. Аз съм Симо, ще се видим скоро, абонирайте се за канала на Моята уста.